Здравейте, момичета! Днес ще отворим една кутия, която направо крещи "Дяволът носи Прада". Само погледнете тази визия. Елегантна, стилна и изцяло в духа на лукса. Това е октомврийската тематична кутия на Енгес. В нея има 7 подбрани продукта на страхотна цена. Ето ги и тях. Хайде да я отворим и да видим какви съкровища се крият вътре. Първият продукт, който ще ви покажа, това е измивно бъбъл. Много харесвам подобни продукти, защото почистват нежно кожата, без да я изсушават. Още от първата стъпка започваме с добра грижа за лицето. А тази четка е толкова удобна, че е супер. Това е хидратиращия гел за душ. Той също е много хубав и мирише уникално. Ползвала съм го и преди. Той превръща обикновения душ в малък спа ритуал. Продължаваме с любим продукт на почти всяка жена. Това е този гланц в страхотен цвят. Освен красив блясък, той хидратира устните и им придава сочен вид. Следващото бижу е за около очите. Това също е нужно на всяка жена. Ето, може да го видите. Не омазнява. Тук имаме една приятна изненада. Маска, която се разтваря във вода и е подарък към кутията. Обичам такива малки бонуси, защото винаги правят преживяването още по-специално. Следва маската Ариел. Изглежда страхотно и нямам търпение да я изпробвам до вечера. И накрая продуктът, който също ми е любим, Red Devil пачовете. Тях може да ги сложите под маската Ариел, за да освежат. И накрая продукта, който ще подаря на една от вас, това е милкшейк. Невероятен стягащ и хидратиращ лосьон, който може да използвате и под своя грим. Отдолу в описанието ще напиша как да участвате в моя giveaway.